Добре, значи здравейте в следващият подкаст на общността и днес ще говорим за общо взето за политическата конюнктура в България, за, за текущата политическа ситуация и имайки предвид идващите избори, които мисля, че са началото на април, ако не се лъжа. Ще говорим за какви опции имат българските граждани да гласуват, различните партии, определени ключови лица и какво би, би предстояло или какво се очаква в близкото бъдеще, включително и относно генерал Румен Радев, президент, който подаде оставка и още до момента на записване на тази дискусия още не е обявил партия, доколкото знам. Може някой да ме поправи. Но ще участва в изборите, почти сигурно е. Така, значи да започнем с нещо основно. Всеки, ако иска да каже за кой точно смята да гласува за момента и, и причините, поради които смята да гласува за него и да направи сравнение между него и алтернативите, съответно да каже защо не е еди кой си. Значи аз ще започна. Аз по принцип съм поддръжник на Възраждане. Аз съм гласувал само за тях, откакто съм могъл да гласувам. И за, за тези избори специално съм леко раздвоен между това дали да гласувам за Възраждане или дали да гласувам за Радев. Като смятам, че Радев, за разлика от много от предишните кандидати, които са ставали, може би от протестите миналите 2020 година, които са ставали първи, съответно има такъв народ, продължаваме промяната. Смятам, че той може да има реалните качества да промени системата към една по-добра посока. Значи, смятам ли, че и Костадинов има тези качества? До голяма степен да, но също така не виждам как точно той би могъл да повлияе сериозно в този момент, тъй като се очертава неговият резултат даже да падне спрямо това, което е имал на миналите избори. Сега не знам дали е така, може да се окаже, че това е грешка и, или че са фалшиви резултатите от социологическите проучвания, но се очертава резултата на Възраждане да падне, тъй като една част от неговите гласоподаватели ще гласуват за Радев. И една причина, поради която те биха могли да изберат да направят това, е точно защото Възраждане не са успяли да станат даже втората най-голяма политическа сила и има някои хора, които смятат, че са достигнали максимума, от който могат да постигнат. Но разбира се, като казвам това, трябва и също така да очертая, че аз не съм
а, сигурен, че ще гласувам за Радев. Даже, може би, съм клоня повече към Възраждане все още, тъй като мисля, че тяхната политика обективно ще е по-добра от тази на Радев, но зависи дали те ще могат да я съответно да я вкарат в действие. И това е въпросът, който аз си задавам. Та, накратко, това е за мен, да дам и думата на който друг иска да се изкаже. Добре, аз се казвам Мартин. Опа. Грешка. Ало. Грешка. Да, казвам се Мартин, аз съм член на младежката организация на партия Възраждане. Аз подкрепям партията, защото я виждам като партия на надграждането. Защото ние с времето надграждаме структури, идеология, светоглед, нали, и така нататък, докато алтернативите на статуквото, нали, в кавички алтернативи според мен, те просто излискачат от някъде, събират някакъв огромен резултат и в същото време ние не сме сигурни точно за какво стоят. Нали. Тяхната идеология не е достатъчно разкрита за нас. Така беше с ГЕРБ даже, с ППДБ, с Има такъв народ. И сега и Радев идва като поредния спасител. Аз не мога да вярвам на човек, който не е изразил мнение от 10 години насам, нали? Той винаги е някъде по средата и затова не му вярвам. Просто и особено и неговите кадри, които той смята да включи, това са хора от навсякъде от идеологическата спектра на българската политика, от бивши гербаджи, от бивши депесари, от бивши бесепари. То става просто толкова разноцветно, че аз наистина не виждам друга алтернатива, която може да бъде в парламента, освен Възраждане. И това е моята позиция. Добре. Може само да те питам, преди да продължаваме, понеже спомена, че си от младежката организация на Възраждане, ако може да обясниш кога точно се присъедини и кои причини те мотивираха специално към тях да се присъединиш. Аз съм член на Възраждане вече от 2 години и присъединих се, честно казано, защото изразявам интерес към политиката и искам да допринеса с моят активизъм по някакъв начин. Абсолютно всичко, което правя за партията е без пари. В смисъл, на мен не ми плащат за абсолютно нищо. Аз това го правя напълно доброволно за реализиране на моята България, както искам да я видя реално. А каква би искал да я видиш и защо смяташ, че Възраждане могат да постигнат този желан резултат? Искам да видя България като суверенна държава с силна армия, с природни ресурси, които да са наши. И чисто по програма Възраждане е може би единствената политическа партия, която предлага това нещо. Може някой да ме коригира, ако има и друга партия, но за момента Възраждане е най-голямата партия, която може да най-близко да изпълни тези неща, които аз желая да видя. Ами добре, ако иска Калуян да се изкаже. Да, здравейте. Така, значи аз не съм много, така да се каже, нали, политически активен в България, но съм гласувал реално почти всеки път, когато е имало избори. В смисъл, мисля, че пропуснах само веднъж. И винаги е било за различни, така да се каже, десни партии.
с по-такива националистически възгледи. Най-вече смисъл съм гласувал в последните години за Възраждане, главно. И всъщност мисля, че само за тях съм гласувал. Преди това, преди да ги имаше като партия, съм гласувал и за разни други националистически партии. И то реално не е защото съм си мислял, нали, че те са със сигурност някакви спасители или че съм вярвал, нали, че не са корумпирани като другите, ами по-точно просто като вид, нали, моя вод да покаже моите възгледи, смисъл на хартия по някакви. Тоест, ако гласувам за Възраждане, допринасям за една така по-дясна политика, може би, поне малко по-дясна политика. И затова съм гласувал за такива партии. Главно. И споделям доста от техните възгледи. Да. Добре. Ами, ако иска и Сигма да се изкаже, ако има какво да каже. Аз съм за Възраждане, защото защото се идентифицирам като расист и просто не ми харесват другите етнически групи, нали, роми, турци, не знам какво си. И само това мога да кажа. И не обичам Европейския съюз. Ами добре. Значи, да, според мен, общо взето ситуацията опира до ценности, но също така и опира до скорошни събития, някои, които са много, може би, символични или основополагащи в добра или в лоша посока, някои биха казали. И по тази линия на мисли, ако искате да разговаряме и за скорошните събития и как различните партийни организации реагираха на тях, също бих искал малко по-конкретно да говорим и специално за ДПС и за Делян Пеевски, но това след малко. Значи първо за Възраждане, ако може да говорим по-специфично, те добиха голяма част от своята популярност и своята роля като общо взето начална позиция на най-общо казано патриотическите организации в други държави може да се каже и патриотическата десница, но в България дясното и лявото е малко по-сложно, малко е по-объркано. Как бихте оценили политиката по време на пандемията, като може да се каже и че това беше общо взето началото на тази политическа нестабилност, която доведе до краят на някъде 10-годишното монополно управление на ГЕРБ. И оттам да вървим към по-скорошни събития. Или ако искате за протестите да говорим, за не тези предишните, а протестите
2020-2021 година, които също така доведоха и до кратката, а, как да кажа, Тоест, казваш да кратката. говорим за тия протести, които бяха тогава, а не тия, които сега бяха, така ли? Които Да. се случиха. Да, да започнем общо взето от началото и това мисля, че е Разбира. добра точка за започване. Ами, А, да. Мгм. аз само да кажа, че тези протести доведоха до началото на много от партиите, които са днес в Народното събрание, които не бяха тогава. Общо взето преди това имахме една дуополия на ГЕРБ като вечната партия на власт и БСП като вечната опозиция, и също така имаше и няколко по-малки партии, като Не забравяме Доган. да, Доган, той беше една много една фигура, която винаги беше централна в политическите събития и много конспирации също се въртяха около нея. И съответно имаше и опити на някои други патриотически организации, които се провалиха общо взето. ВМРО, които се вдигнаха и паднаха, Атака, които се вдигнаха и паднаха. След това се обединиха Обединени патриоти и така нататък. Но тези протести общо взето доведоха до абсолютният край на тази система. Та ми е... Интересно ми е какво смятате ли, че волята на гражданите, която беше изразена тогава, се... техните желания, дали се сбъднаха до днес? И всъщност какви бяха тези желания и кого точно те представляваха? Ами, аз така мога да кажа, че знам, че се раздаваха в смисъл разни пари, но това беше, нали, смисъл, това бяха разни агитатори, нали, с средства, които смисъл плащаха на хора да хвърлят яйца, да буйстват реално и разни такива работи, ама това е в малцинството, нали, в смисъл по-голямата част от хората си бяха нормални граждани на София и също от други градове идваха и бяха много големи протести. Аз специално не отидох, но така съм минавал там, докато е имало протест и наистина беше доста изненадващо да видя толкова много хора да се дигнат, така да се каже, най-накрая, нали, срещу властта и корупцията, но не знам дали промениха много. Според мен на хартия промениха нещата от тази гледна точка, нали, че Бойко някакси, нали, вече отстъпи малко позициите си, но по принцип цялостно мисля, че картинката си остана същата и че не се постигна промяна чак толкова голяма, но да, това е моето скромно мнение. Добре. Ако някой друг иска да се изкаже, знам, че... Ами, Да. да, според мен протестите срещу кабинета Борисов 3, нали, те демонстрираха енергията и политическото желание на хората да вече Борисов да бъде изпъден от власт, но самите протести не свалиха неговото правителство. Всъщност имаше хора като Слави Трифнов, които капитализираха върху това недоволство и един вид се самоглавиха като вождове на това уж въстание срещу кабинета и посредством това тези хора, които протестираха, наистина бяха според мен използвани
като дойдоха избори, гласуваха за Слави Трифонов, защото той беше, нали, лицето на протеста, макар и хората сами, в смисъл това са граждани, които постигнаха тези протести, а не Слави Трифонов. И така беше избран Слави Трифонов, нали, за жалост. Това е моето виждане за протеста. Мисля, че беше, за жалост, провал. Ами да, то може да се каже специално за Слави, че той... Мисля, че много хора, които гласуваха за него тогава, че те всъщност искаха той директно да управлява. И голяма част от техното разочарование спрямо партията, която направи и нейното бързо падане, съответно. И днес тя все още е в парламента, но се очертава вече от следващото Народно събрание да изгуби всякакви даже остатъчни депутати, които има. И да, интересно ми е какъв точно беше неговият план. Не мислеше от към това той лично да управлява, не искаше да участва в коалиция с никого, но в последствие участваше на коалиция с ГЕРБ, когато вече нямаше друг избор общо взето. И той е един пример за хората, които със сигурност предадоха очакванията на гласоподавателите, или поне така много хора биха казали. Но да, след като минаваме от Слави Трифонов, отиваме после на кабинета на Продължаваме промяната, които съставиха и съответно между тях много служебни правителства. Та всъщност може да говорим сега за служебните правителства по-специално, тъй като много се говори, че това бяха служебни правителства на Радев и те директно изпълняваха неговата политика. Това беше в периода преди Конституцията да бъде промена. Сега съответно имаме листа, от която новата президентка трябва да избере. Съответно избра Гюров сега, който е на БНБ. Но какво смятате за служебните кабинети, които бяха назначени от Радев по време на тази политическа нестабилност? Смятате ли, че те следваха директно негова политика? Съответно, ако върнем и часовника назад, може да се сетим, че Кирил Петков и Асен Василев имаха своето начало като министри в служебен кабинет, който беше назначен от Радев. И да, колко голяма смятате, че е била неговата роля и неговото влияние в самите тези кабинети и тяхната политика? Ами аз бих казал, че Радев е влиятелно лице и когато избере, нали, със своите правомощия, което е имал президент преди промените в Конституцията, той реално казва: тези хора са моите хора. И когато дойде време тези хора да направят политически проект, както направиха ППД, хората, които са имали доверие на Радев и на неговият протестен имидж, де-факто гласуват за Продължаваме промяната и Демократична България, защото това са били хората в неговия кабинет. И всъщност интересното е самото име Продължаваме промяната, те го казаха в началото. Радев
започна промяната и ние продължаваме. Тоест, те бяха пряко обвързани с Радев. И затова бих казал, че да, всъщност Радев наистина е имал голямо влияние, нали, в тези служебни правителства. Да, съответно това беше и правителството на Стефан Янев, който и той беше за известно време в политиката, за много кратко време, но беше направил, мисля, че беше направил коментар за Крим ли беше? Мисля, че беше за Крим и оттам той спечели гласовете, с които гласува за силно... гласува, ако не се лъжа, за самолетите, за самолетите F-16. Гласува и за допълнителна помощ към Украйна и подобни политики. Така че, да, може да се каже, че има легитимни въпроси към това защо Радев точно избра него, като гледаме политиката, която последва. Ако някой друг иска да се изкаже. Добре. Ами да, значи като говориме за служебните за служебните кабинети, става дума и съответно стана дума за конституционните промени, които бяха направени всъщност от сглобката, както я наричаха, реално коалицията между ГЕРБ, Продължаваме промяната и, ако не се лъжа, и ДПС. Та, какво ви е мнението, ако имате такова, спрямо самите конституционни промени, спрямо какъв резултат постигнаха те в прокурорството, спрямо главният прокурор. Разбира се, резултатът, който имаха и за президента, намалиха му властта. Разбира се, намалиха му властта точно защото ГЕРБ и Продължаваме промяната, защото те по това време имаха по-лоши отношения. Те се притесняваха, че президента има прекалено голяма власт и че има някакъв вид абсолютна власт, че от една страна диктатор почти. И съответно те направиха тези конституционни промени, с които сега президентът трябва да избира между листа от кандидати с предопределени позиции. Моето лично наблюдение е първо, че много са малко желаещите от тези позиции, от тези ведомства, които се включват в потенциалните кандидати за премиерският пост. Много малко са желаещите реално да заемат тази отговорност и би казал, че е разбираемо. Те първо, за да го направят това, те трябва да напуснат миналият си пост и да участват в организация на един служебен кабинет, който не знам дали е така, вие може да кажете, ама може да се погледне така, че какъвто и служебен кабинет да направят, винаги ще бъде критикуван от една или друга страна. Съответно сега сме в интересна ситуация, в която кабинета на Гюров, който беше потвърден от Йотова, е критикуван от Радев, защото смята, че е партиен кабинет на Продължаваме промяната.
съответно го критикуваха. Всъщност, критикуваха го почти всички партии, освен Продължаваме промяната. А, доколкото си спомням. Точно заради това, защото той е бивш техен говорител ли беше? Май беше говорител. И много от лицата, които са вътре, също са политически лица. Но да, какво ви е вашето мнение? За, за конституционните промени и последствията от тях. За конституционните промени може да се каже, че те реално бяха атака срещу президентство. Това може би им беше единствената функция. Покрай тях също така се изпълниха и някои желания на ДПС, свързани с двойното гражданство, което депутати вече може да имат, преди беше забранено от Конституцията. И да, всъщност по това време Радев представляваше политическа опасност чрез служебните кабинети. Той упражняваше голяма власт и те се справиха с това, като използваха тази сглобка, нали, на Продължаваме промяната, Демократична България, ГЕРБ и ДПС. И това беше цяло всичко. Да. Защото там всъщност идва и така да се каже, интересният момент, че в момента са в коалиция или поне бяха в коалиция ГЕРБ, Има такъв народ и БСП, които бяха на различни позиции спрямо тези конституционни промени. Включително и ДПС на Пеевски. И оттам може да отидем малко по-напред. Значи стигаме до моментът, в който Продължаваме промяната взеха властта. Кирил Петков стана премиер, после всъщност имаше още служебни правителства и после Денков също стана премиер от Продължаваме промяната. Сега съответно вече Кирил Петков не е част от партията. Какво според вас или кой според вас представляват градската десница или тези, които може да се каже произлизат даже от ДСБ, от ДБ, които са били активни още ранните години на началото на хилядолетието. И какво представляват те днес? Съответно, те имаха една, поне според тях, водеща роля и със сигурност имаха важна роля в протестите и в тези, които сега събореха правителството на ГЕРБ и в предишните, които предизвикаха оставката, т.е. не оставката, краят на монопола на ГЕРБ над властта, края на монопола на Борисов. Какво представляват те и кого представляват? Това питам. Калуян, ако искаш да се изкажеш. Ами, да, може ли да кажеш въпроса в по-съкратен вариант? Какво според теб са Продължаваме промяната? Каква е тяхната идеология? И Ами те, да.
Да, те са така по-либерални и затова доста хора казват, че вота им е реално смисъл от така наречените жълтопаветници, т.е. разни граждани на София, нали, които са по-либерални, както е във всяка столица, в всяка държава, според мен. В смисъл, хората в града са по-либерално настроени от останалата част на населението. И да, главно тези хора представляват те. Те са про-западна партия, най-вече насочена към политика в, нали, Европейския съюз и са така изявлено антируски. Дори мисля, че доколкото помня, не, да не се изложа, да. А защо според Ама, тебе всъщност центъра на подобни партии винаги е в големите градове? Винаги е, особено в столицата, в София, там са най-силни. Защо? по принцип, да, според мен е просто най-активни са тук, в смисъл в големите градове са най-активни разни такива НПО-та, които са и те по-либерални. Винаги гледат да се настанят в града, за да имат по-голяма така публика на важно място, нали, понеже това е все пак, нали, сърцето на всяка държава, нали, столицата. Освен това, хората живеят добре, в смисъл заплатите са им, така да се каже, по-високи в доста от случаите, не всички. Но да, по принцип с по-голямата заплата и така да се каже, нали, лесния живот, някакси хората не мислят много за работещата класа, така да се каже, или пък за хората извън столицата, нали, които се занимават повече в сферата на земеделието и така нататък. И реално, когато има регулации, насочени към земевладелци, нали, и въобще, нали, аграрни бизнеси и така нататък, на хората в града не им пука много. Тоест, тези партии също не ги интересува дали Европейския съюз натиска нашите земеделски производители с разни регулации, каквито напоследък, нали, станаха ясни, като договора, с който се направи там с Южна Америка и внасянето на меса и разни такива. Да, договор за свободна търговия, Да. който беше прият. Да, може и той да се обсъжда. Има доста... Доколкото знам, той не се прие. То беше гласувано против него в Европейския парламент. Иначе ППДБ гласуваха за, нали? Ага, така ли? Аз това не го знаех. Аз мисля, че беше прият. Защото той имаше протести на фермери тогава. И мисля, че... може да греша, но мисля, че беше прият в замяна на това да се дадат дадат субсидии по-рано в годината на европейски земеделци. И това всъщност май беше за да се откъсне ветото на... Тоест, Мелони от Италия да спре ветото си, да спре опозицията си. Но може да не се е гласувало в Европейския парламент. Това аз всъщност не знам. Но излизаме извън темата, така или иначе. Всъщност се гласува, но не мина. Да, обаче проблема е, че освен този договор, като цяло политиките на Европейския съюз са доста тежки за сектора на земеделието. В смисъл, това е навсякъде, не само в България, ами навсякъде въобще. И затова се виждат и много протести. И рано имало протести от години от хора, които се занимават в тази сфера.
В смисъл не е само за договора, нали, с Южна Америка и така нататък. Те цялостно натискат, нали, за всякакъв вид регулации. Нали. Също така беше и за вноса от Украина на жито и там имаше доста проблеми, нали, за нашите производители, които не могат да се конкурират на цената, която украинските предлагат. И нали е странно, защото ние сме член на Европейския съюз и по принцип се очаква той да все едно да защити собствените си производители. Но да. Да, то може да се каже, че самият Европейски съюз е по-основен от българската политика или от специфично българската ситуация за тази градска десница. Тя даже не се интересува толкова от специфичностите на европейската политика, колкото да търси по-дълбока европейска интеграция. И съответно те са част от... мисля, че Продължаваме промяната са част от АЛДЕ, ако не се лъжа. И те съответно следват и либерален курс, който либерален курс е този, който най-много подкрепя европейската интеграция, този, който е готов да даде първомощия за сметка на това да има повече власт и повече отговорност в Европейския център, така наречен в Брюксел, вместо в националните държави. Да, ами ако искаш, ако няма кой друг да се изкаже за Продължаваме промяната и тяхната идеология, да продължаваме. Добре. Може ли да повториш въпрос? Не, просто ако някой иска за нещо допълнително да каже за Продължаваме промяната. Не, за продължаваме промяната, не. Да. Те... Могат да се кажат много неща за Продължаваме промяната. Те са свързани с еврофедералистите реално на Европейския съюз. Имат проамериканско крило, имат антикомунистическо крило. В смисъл, те са коалиция от доста различни персонажи. Като кажа Продължаваме промяната, имам предвид, нали, цялата коалиция, смисъл ППДБ, там ДСБ, Да. всички имам предвид, нямам предвид само тях, само самата Продължаваме промяната, която и тя е коалиция даже, но да. Да, ако се слушаш в техните изявления, смисъл, те идват от много различни места, смисъл, примерно Явор Божанков, като почне да говори за фашисти, друг ще говори за комунисти, трети ще говори за Русия. Техният светоглед е в една точка, нали, еврофедерализъм, обаче е много разпокъсана. Някои виждат пък Америка като спасителя, пък дори казват в същата коалиция, не, там е Тръмп, той е фашист и става страшна гюротия. Могат да се разпаднат съвсем скоро. Да, то това беше големият... Или не беше, той всъщност още е големият дебат, който се води включително и между управляващите на Европейската комисия, които Продължаваме промяната, предполагам, подкрепят напълно. Съответно, САЩ каква роля има в Европа и доколко тези либерални партии трябва да продължават своята американофилска линия, имайки предвид политиката на Тръмп, имайки предвид това, което той иска за Америка и за Европа, факта, че той подкрепя, той всъщност или негови поддръжници и членове на администрацията подкрепят други
десни партии, включително подкрепят Алтернатива за Германия, подкрепят и ам, подкрепят и Орбан, подкрепят и други. Не знам дали подкрепят националния сбор, мисля, че подкрепят Мелони. Но да, но политиката на Тръмп със сигурност създаде много големи проблеми там, които докато Тръмп е на власт, не мисля, че ще бъдат решени, но може би оттам всъщност идваме на някаква визия за Европа като център на световният либерализъм вместо прикачване към САЩ като някакъв лидер на свободният свят, който после ще ги подкрепя и ще ги съответно ще им помага, ще ги спонсорира чрез НПО-та, съответно чрез USAID, които Тръмп спя. Да, продължаваме промяната, имат големи проблеми ППДБ, които да, има голям шанс наистина да се разпаднат. От тях... Да. Колкото си спомням, имаше и връзки с Америка за България, която е една организация свързана с Сорос, нали така беше? Да, Сорос, той по едно време финансираше много активно в европейската политика. Мисля, че преди известно време той общото даде цялата власт на организацията на сина си. Той вече е прекалено възрастен да я управлява директно. Сина му общото той е отговорен за всичко. Той живее в САЩ и той доколкото аз разбрах, може да ме поправите, но той в момента се фокусира повече в страни от Азия и от Африка. Неговия фокус в Европа вече не е толкова голям, колкото беше някога. И съответно за Америка на България тя имаше голямо влияние, но като се замисля, наскоро абсолютно нищо не съм чувал за нея. Така че всъщност не знам каква точно дейност в момента има в България, ако някой е по-информиран да каже. Те подкрепиха протестите против правителството на Бойко Борисов последно. Да. Също така имат връзки с Петро Хан. България бих казал, че са активни. Да, може и така да е. Аз просто не съм... Да, той по принцип Сорос лично е получавал и български орден. Да. В смисъл, връчван му е български орден, нали? Тоест, Сорос е свързан с доста дейности в България, включително и Dundee Precious, канадска фирма за златодобив, която ни купи тук някои от ресурсите, които имаме. Да, той Сорос всъщност има и голяма роля за икономическата и инфлационната криза на 90-те години. Той общото заложи голяма сума пари за колапса на българският лев. Да. Той това го прави непрекъснато и в различни държави и той не го крие също така. Всъщност. Да. Не се е срамува. Да. Но той вече, това казвам, че доколкото знам, той директно вече не се занимава. Синът му,
неговите приоритети може да са малко по-различни. Всъщност аз не съм го следял, може би толкова колкото трябва. Но да, да минем, ако искате, към ДПС. Да говорим за ДПС. Значи всъщност има някои разнородни мнения за ДПС. Всъщност аз преди да се изкажа този път, ако иска някой друг да започне, да каже неговото, каквото иска да каже за ДПС, за Пеевски, за Доган. Бих предложил Сигма, понеже знам, че така има връзки с тези кръгове, така да се каже, може би ще може да се изкаже. Мгм. Добре, може би няма да иска. Добре. Значи да, когато кажеш, че си свободен, тогава можеш да се изкажеш. Но да, значи като става въпрос за ДПС, значи може много да се говори за ДПС. Може много да се говори за нещата, които стават или които станаха вътре в самата партия. Какво стана с тази личност Делян Пеевски, който беше вкаран в нея като съпредседател първо, после стана абсолютен председател и накрая даже изгони собственика на партията, за да стане едноличен собственик общо взето. И сега партията на АПС е партията на Доган, която влиянието на Доган в българската политика за добро или лошо е трудно да бъде подценено. Той е много влиятелна фигура и много централна фигура за общността на българските мухамедани и българските турци. Но той в момента общо ето загуби битката с Пеевски. Всички проучвания му дават към 1% максимум на следващите избори. Не вярвам, че това не е коректно. Смятам, че неговата партия няма да съществува след следващите избори и ще е само Делян Пеевски като представител на ДПС. Съответно, Делян Пеевски е българин даже. Но въпреки това, българските турци и помаци му гласуват доверие. Той съответно има и роля, която е много преди ДПС. Може да говорим за 2013, за Орешарски. Тогава общото името на Пеевски стана известно, защото той беше причината за оставката на Орешарски в този кабинет от БСП. И той е една фигура, за която има много предположения, но е трудно да се каже обективната истина за реално колко власт той има, за реално колко влияние той има и на какво точно е способен, защото до сега това, което той е представил, е много той всъщност в момента е в една много силна позиция и позицията, в която той се вкара и в която съществува днес е по-силна от която някога е имал преди, но и е съответно по-известен. Общо ето, за повечето българи, ако ги питаш, той е враг номер 1.
той беше и сега главната причина за последните протести, неговото участие в кабинета. Не само, но смятам, че това беше голяма част и това и беше и символиката на протеста, ако съответно погледнете снимки или видеа, които са излязли от тогава, навсякъде ще видите това прасето, което е символично на Пеевски, ще видите Пеевски вън, ще видите определени изказвания и песни, които са специално за Пеевски, което е интересно, защото това е кабинет с премиер на ГЕРБ. Обаче повечето от фокуса беше на Пеевски, все едно, че той управлява, а ГЕРБ е някакъв второстепенен партньор. Така че, да, ако искате, вие може да се изкажете. Може би ще е интересно да споменем, че Пеевски, както и други, нали, разбира се, наши политици, има връзка с доста така дълбоки връзки с предишния политически строй. Понеже дядо му, бащата на майка му е бил офицер в Държавна сигурност, например. А и от майка си наследява медийната си така империя. Това е друг елемент и отрано е в политиката. Смисъл, личи си, че е подготвен за това и се върти около различни хора, включително и около царя, когато се беше върнал, например, когато беше премиер. Пеевски е винаги така бил около властта от самото начало. Но да, по-късно така вече стана по-известен. И тази известност може би сега му играе по-лоша шега, отколкото той иска. Или може би греша, Да. може би въобще не го интересува. Но в момента всички са срещу него и някак си успя да направи тази коалиция с ГЕРБ, но неговото участие в тази коалиция, индиректно участие, защото нямаше свои собствени министри, но неговата подкрепа на този кабинет събори кабинета. Та ми е интересно съответно също така и какво смятате, че би било неговото бъдеще от сега нататък? Дали ще може да продължава да прави каквото е правил, да влияе на властта, да влияе на други институции, да влияе съответно и на медиите и така. Да, честно казано, мисля, че Пеевски до 10 години, така ако трябва да дам някакъв период по-специфичен, според мен няма да участва толкова активно в българската политика и въобще няма да е важен играч, така да се каже, защото още от сега вече виждаме, че цялостното му влияние със сигурност намалява и покрай Магнитски, нали, и въобще вече влезе в полезрението на САЩ като човек, на който не може да се доверяват. И да, според мен лека по лека ще избледне. Със сигурност, така да се каже, кулминацията на кариерата му вече е минала или в момента минава. Едно от двете. Да, това е доста вероятно. Като Да. се говори за Пеевски, трябва да спомене какво е направил, нали, с ДПС като визия. Значи ДПС под началството на Пеевски вече не е партия на мюсюлмани или турци или, нали, тези общества, не е само за тях. Значи той превърна ДПС в партия за неофеодалните общества в България, нали. В смисъл става дума за ниско заселените райони, които са
контролирани от големи клечки, нали, олигарси, мафиоти. И той чрез тях има влияние. И също така той е като слънце за тези хора, които са подвластни на него, защото той направи ДПС вече социално консервативна и лява партия. Той казва, аз трябва да се грижа за хората. Те вече са му като рая, не иронично. Той въвежда нов модел в ДПС. Модел, който доганистите не могат да приемат, защото нали, Доган той все пак е либерален националист. А Певски маха хем либерализма, хем национализма. Доганистите много добре знаят, че Доган вече го нямат, че той е пътник. И интересното нещо, което виждаме, че много доганисти, за да направят мръсно на Певски, ще гласуват за Радев на тези избори. Аз също, между другото, бих искал да добавя, че ми стана доста интересно. Това беше отдавна, може би преди една година някъде бях гледал едно кратко така интервю, нали, с него и той беше споменал, че Сорос има негативно влияние, нали, в България и говореше така срещу въобще, нали, организациите, обвързани с Сорос и така нататък. В смисъл, това ми беше доста така интересно. Да, това може би е защото Доган е по-скоро свързан с Сорос. И Да. Певски чрез конфликт с Доган влиза и в конфликти с Сорос, нали? Той измества изцяло политиката на партията и става вид мишена. Защото партията му вече тя е свързана с криминалния елемент напълно. Вече идеологията почти липсва. Идеологията Да. е да се грижим за хората и до там. В смисъл, Да, наистина така е е. интересно какво се превърна ДПС вече. Да, той дори е имал изказвания от сорта на братя роми, братя помаци, братя турци и така нататък. В смисъл, със сигурност доста братя тежко така, доста показва подкрепата си за тях и е изявено, нали, етнически така насочена вътрешната му политика в държавата. В смисъл, по принцип това е, доколкото знам, нелегално политическа партия да представлява даден етнос, нали, смисъл. Това по принцип не трябва да го има като елемент. Някоя партия, нали, да е все едно грижеща само за един етнос, нали, защото това все пак, нали, смисъл цялата турска общност в случая говорим. Да, смисъл това си е партията на турци, на... Значи, спрях да... Айде да почвам. Да казвам вече. Да, казвай да. Според мен Певски измести фокуса, нали, преди партията беше партията на турците, партията на мюсюлманите. Сега Певски по-скоро казва, аз съм партията на селското общество, на бедните, на хората, които нямат социална независимост. Мисля, това са зависими хора, които са под бутуша на олигарси. И той представлява хем олигарсите, хем тях. Получава се нещо по-така, по-феодално. И в това се превръща ДПС, според мен. Не е вече чак толкова националистическо, колкото при Доган. Да. Между другото, сега като каза по-феодално, е доста интересна тази ситуация, защото и в други държави виждаме така някакви по-такива феодални настроения, така да се каже, напоследък. Примерно в Америка, нали, и затова има и протести, нали, No Kings и така нататък. Това е доста интересно. Може би ще има възраждане на
феодализма. Неофеодализъм. Може. Това е, да. Това е малко и нали, в рамката на шегата, ама реално може. Да, да. Реално може да стане нещо такова. А, Цар Певски. да. Ами не, то ако ще има някакви такива подобни протести в България, да, не знам. Ще трябва или да са срещу Радев, или ако Пеевски пък нещо успее, някаква огромна фалшификация да направи. Да. Но, да, добре. Значи, общо ето говорихме за ДПС. Аз какво мога да